текст 15 на 24 глава от 10 песен на Шимат Бхагавата. Обожанието на хълма Говардан. Киндрене хабутанам свасва карман вартинам анишена нята картум свабхава вихитандранам. Живите същества в този свят са принудени да изпитват последствията от техните специфични дейности. Тъй като Бог Индра не може по никакъв начин да промени съдбата на хората, която е породена от собствената им природа, защо те трябва да го обожават? Пояснение. Бог Кришна се аргументира тук като не отхвърля свободната воля. Ако някой приеме съществуването на карма като система от закони, даващи реакцията на нашите настоящи дейности, тогава ние, според собствената ни природа, ще определим нашето бъдеще. Щастието и нещастието в този живот са вече предопределени според нашите предишни дейности. И дори полубоговете не могат да ги променят. Те трябва да ни дадат с просперитет или бедност, болести или здраве, щастие или нещастие според нашите предишни дейности. Обаче, ако ние все още запазваме нашата свобода да избираме благочестив или неблагочестив начин, благочестив или неблагочестив начин на живот, тогава този въпрос, който ние правим, избор, който правим, ще определи нашето бъдещо страдание или щастие. Например, ако аз съм бил благочестив в предишния си живот, в този живот полубоговете могат да ми дадат голямо материално богатство. Но ако аз съм свободен да изхарча всичките си, цялото богатство за добро или... Но аз съм свободен да изхарча всички цялото си богатство за добро или за лоша цел. И моят избор ще предопредели бъдещия ми живот. Така, въпреки че никой не може да промени кармичните резултати, които ще го спохоря в този живот, всеки все още запазва свободната си воля, чрез която ще определи бъдещата си ситуация. Аргументът на Бог Кришна тук е много интересен. Обаче, обаче той отхвърля факта, че ние всички сме вечен слуги на Бога. И ние трябва да го удовлетворим чрез това, което правим. 16. Всяко живо същество е под контрол на собствената си обусловена природа. И така то трябва да следва природата си. Цялата Вселена с всичките полубогове, демони и човешки същества се основава на обусловената природа на живите същества. Пояснение. Бог Кришна тук допълва аргумента, даден в предишните текстове, тъй като всичко зависи от свабхава или обусловената ни природа, защо да се занимаваме с обожание на Бога или на полубоговете? Този аргумент ще е верен, ако свабхава или обусловената природа беше всемогъща. Но за щастие не е. Това е, има върховен властелин и ние трябва да го обожаваме. Както Бог Кришна ще подчертая в тази, ще разкрие ясно в тази глава на Шримад Бхагаватам. Но за сега обаче той е удовлетворен да се шегува с роднините си. 17. Поради кармата, която кара обусловеното живо същество да приеме или пък да отхвърли различни висши или ниши материални тела, тази карма е неговият враг, приятел или неутрален свидетел. Неговият духовен учител, негов духовен учител и господар. Пояснение. Дори полуговете
са обвързани и ограничени от законите на карма. Това, че Индра е подчинен на законите на карма, е ясно обяснено в Брама Самхита. Яствиндра гопам атавендра махосва карма бандхан групам паламбаджа на марата на ти. Върховният бог Говинда дава на всички същества подходящите резултати от тяхната работа. Това е вярно както и за гъщият Индра, господарят на материалните небе, на материалните райски планети, така и за нищожното нищожната бактерия Индра Гопа. Бхагавад Гита 7.20 също казва Кама истеи стаир хърта гяна пропадентен тя девата. Пропадентен ня девата. Само тези, които са изгубили интелигентността си поради различни материални желания, се отдават на полубоговете, вместо да обожават Върховния Бог. Всъщност полубоговете не могат да дадат благослови на всички, на който иде, независимо. Както е казано Бог Кришна в Гита. Майя, Ива, Вихитан, Хитан. Всички блага са в крайна сметка давани от самия Бог. Така, не е съвсем невярно да се каже, че обожанието на полубоговете е безполезно, тъй като дори полубоговете са под контрола на карма. Всъщност, това е случаят. Но Бог Кришна, върховната абсолютна истина, не е подвластен на карма. По-скоро той е независим. Той независимо може да даде или да отдръпне своята благословия. Това е потвърдено и в текста от Брама Самхита, цитиран по-горе, третият стих, който твърди «Кармани нирдахати кинту ча бхакти баджан». Върховният Бог изгаря цялата събрала се карма на тези, които са заети в Негово любовно служение. Не само, че Бог Кришна е отвъд законите на материалните действия и последици, но Той незабавно може да разруши тези закони за всеки, който го удовлетвори чрез любовно служение. Така, всемогъщия Бог е върховен и е абсолютно свободен. И като му се отдадем, ние можем да се измъкнем от обвързването на карма и да спрем приемането на нейното господство като върховно. 18. Затова човек трябва сериозно да обожава самата работа. Той трябва да остане в позицията, която съответства на неговата природа и трябва да извършва своя дълг. Наистина, това, чрез което може да живеем добре, е нашето обожаемо божество. Пояснение. Бог Кришна тук предлага съвременната, но абсурдна философия, че нашата работа или дълг е всъщност Бог. И че ние трябва да за това просто да обожаваме работата си. Внимателното, задълбочено изследване обаче, ние ще видим, че работата ни е нищо повече, освен взаимодействието на материалното тяло с природата. Както самия Бог Кришна казва в по-сериозно настроение в Бхагавад Гита. Гуна гунешу вартанта. Карма мимамса, философията приема, че добрите дейности в този живот ще ни осигурят по-добър следващ живот. Ако това е истина, трябва да има някакъв вид осъзната душа, различна от тялото. И ако това е случая, защо тогава трансценденталната душа обожава взаимодействието на временното тяло с материалната природа? Ако думите сампуджая, карма, тук означава, че човек трябва да обожава законите на карма, управляващи дейностите ни, тогава човек може да запита какво е средството за обожание на законите. И наистина, какъв е източникът на такива закони или происходът им и кой ги поддържа. За да се каже, че законите са създадени или поддържани или,
или поддържат света, е, да се каже, че законите създават или поддържат света, е безмислена пропозиция. Тъй като нищо, няма нищо в природните закони, които да ни подсказват, че те могат да създадат екзистенциалната ситуация, в която те се предполага да управляват. Всъщност, обожанието е предназначено за самия Кришна. И това е истинското заключение, което ще бъде разкрито в тази глава. 19. Ако нещо в действителност поддържа живота ни, но ние приемем подслон при нещо друго, как тогава може да постигнем истинска полза? Ние ще бъдем като невярната жена, която не може да постигне истинска полза, когато общува със своя любовник. Пояснение. Думата кшема означава действителен просперитет, а не просто натрупване на пари. Тук Бог Кришна ясно се аргументира, че е също като една жена, която не може да постигне действително благочестие или просветление чрез незаконен любовник. И така и жителите на Вриндавана никога няма да са щастливи, като отхвърлят истинският източник на техния просперитет, а вместо това обожават Индра. Според Шива Джива Госвами, това, което тук появява Кришна на хаосното си пред своя баща и другите възрастни, трябва да бъде разбрано не като трябва да бъде разбрано като проява на трансцендентален гняв, проявен когато той видял своите вечни предружители да обожават незначителен полубог. 20. Брамана поддържа своя живот, като изучава и преподава ведите. Членовете на царското съсловие, като защитават земята, а вайшите чрез търговия, шудрите, като служат на повишите два пъти родени класи. Пояснение. След като възхвалява карма, работата, Бог Кришна сега обяснява какво той има предвид под предписани задължения, родени от собствената природа. Той не се няма предвид някакви капризни дейности, но по-скоро религиозните задължения, предписани в Варнашрама, ведическата социална система. 21. Предписаните задължения на вайшите са да са в четири аспекта. Фермерство, търговия, грижа за кравите и банкерство. От тези ние като общност винаги сме заети в грижа за кравите. 22. Причините на творението, поддържането и разрушението са трите гуни на природата. Добро, страст и невежество. И по-точно думата на страстта създава тази вселена и чрез половата комбинация причинява тя да се изпълни с разнообразие. Пояснение. Очаквайки възможно противоречие, че животът основан на крави със сигурност зависи от Бог Индра, който достави дъжд, Бог Кришна тук излага на механистична теория на съществуването, известна като атеистична санкхя. Тенденцията да се да се приеме ексклюзивна причинност на на проявените механистични функции на природата е всъщност стара тенденция наистина. Преди 5000 години Бог Кришна цитира тази доктрина, вече известна в човешкото общество. 23.
Потиквани от материалната гуна на страстта, облаците изливат техния дъжд навсякъде. И чрез този дъжд всички същества поддържат съществуването си. Какво тогава великият Индра има да прави с тази потреба? Пояснение. Бог Кришна продължава със своето механистично обяснение на битието, заключавайки Махендра ким каришияти. Кой има нужда от великият Индра, тъй като дъждът е спратен от облаците, които са потиквани от гуната на страстта, е действително помага произвеждането на храната за всички. Думата сарвата означава, че облаците щедро дават дъжд дори над океана, скалите и пустинята, където очевидно няма нужда от такава сладка вода. 24. Скъпи татко, нашия дом не е в градовете или селата, но тъй като сме жители на гората, ние винаги живеем в гората на тези хълмове, в горите на тези хълмове. Пояснение. Бог Кришна тук изтъква, че жителите на Вриндавана трябва да разпознаят своята връзка с Говардан хълма и с горите на Вриндавана и да не се тревожат за някакви отдалечени полубогове като Индра. Свършвайки със своя аргумент, Бог Кришна прави радикалното предложение в следния текст. Затова нека жертвоприношение за удоволствието на кравите, браманите и хълма Говардан започне. С всички принадлежности събрани за обожанието на Индра, нека това жертвоприношение бъде извършено вместо друго. Пояснение. Бог Кришна е известен като Гобрамана Хита, доброжелателният приятел на кравите и браманите. Бог Кришна специфично включил местните брамани в своето предложение, тъй като той е винаги отдарен на тези, които са предани на божествената ведическа култура. 26. Нека много различни видове храна бъдат сготвени от слава корис до най-различни супи от зеленчуци. Искате ли да чуете санскрит? Пачиантан виведа пака, пака означава готвен, супа, супанта, супанта, различни супи от зеленчуци. Паясадая, самява, пура, пупа, шашкуля. Шашкуля означава големи торти, направени от рузово брашно. Сарва доха, че грих я там. Така. Нека най-различни видове храна бъдат сготвени. От слада корис до различни супи от зеленчуци. Много видове прекрасни кейкове и печени и изпържени трябва да се приготвят. И всичкото налично мляко, млечни продукти трябва да бъдат взети за това жертвоприношение. Пояснение. Думата супа означава и супа, и течни зеленчуци. Така, за да се чества Говардана Пуджа, Бог Кришна е искал да има топли приготовления като супа, студени приготовления като слада корис и всякакви видове млечни продукти. Значи Гирирач харесва супи. 27. Браманите, които са учени в ведическите мантри, трябва да извикат жертвените огньове. Тогава вие трябва да нахраните свещениците с прекрасна храна и да им дадете
да им дарите крави и други подаръци. Пояснение. Според Шрила Шридхар Свами, Бог Кришна тук посъветвал своя баща и другите жители на Вриндавана относно техническите детайли на това ведическо жертвоприношение, за да бъде сигурен в качеството на жертвоприношението и също за да вдъхнови Нанда и другите с вяра в идеята за такова жертвоприношение. Така Богът споменава, че трябва да има ортодоксални брамани, които да редовни или нормални жертвени огньове и подходящо раздаване на благотворителност. И нещата, които трябва да се направят според инструкциите дадени от Бога. 28. След като се раздаде храна на всеки, включително и такива паднали души като кучетата и кучеяците, вие трябва да дадете трева на кравите и да направите вашите смирени предлагания на хълма Говардан. 29. След като всеки се наеде до пълно удовлетворение, трябва да всички да се облечете и украсите добре, да намажете телата си с сандалова паста и тогава да обикаляте кравите, браманите, жертвените огньове и хълма Говардан. Пояснение. Бог Кришна иска всички хора и дори животните да едат хубав Бхагават прасада, осветена храна, предложена на Бога, за да вдъхнови роднините си с такъв с настроение на фестивал. Той ги помолил да се облекат много красиво с прекрасни дрехи и украшения и да освежат телата си с сандалова паста. Най-важната дейност обаче била да се обиколят святите брамани, кравите, жертвените огньове и особено хълма Говардан. 30. Това е моята идея, татко. И ти може да изпълниш или ако тя ти харесва. Такова жертвоприношение ще е много скъпо на кравите, браманите и хълма Говардан, а също и на мен. Пояснение. Това, което е удовлетворяващо за браманите, кравите и Върховния Бог, е благоприятно и ползотворно за целия свят. Духовно слепите съвременни хора не разбират това и вместо това приемат научния подход към живота, който бързо разрушава цялата земя. 31. Шри Шука обаче. Калаатмана Бхагавата Шакка Дърпа Джигхамсая Проктам Нишамя Нандадья Садвагнанта Тадвача. Шукадев Госвами каза. Бог Кришна, който е самият могъщото време, желал да разруши фалшивата гордост на Бог Индра. Когато Нанда и другите възрастни мъже на Вриндавана чули твърденията на Кришна, те ги приели. Или приели думите му като правило. 32-33. Общността на пастирите тогава направила всичко, което Мадусудана предложил. Те помолили браманите да рецитират благоприятни ведически мантри и да използвали приготовленията, които били предназначени за жертвоприношението на Индра. Те направили предлагане на хълма Говардан и на браманите с голяма почет. Също така те дали трева на кравите. Тогава, слагайки кравите, воловете и теленцата пред тях, те обиколили Говардан.
пояснение. Жителите на Вриндавана били просто отдадени на Бог Кришна. Това било същността на тяхното съществуване. Понеже са вечни придружители на Бога, те в крайна сметка не били загрижени за Индра или ритуалистични жертвоприношения. И те със сигурност са се интересували от механистичната философия, която Кришна току-що им изговори. Те просто обичали Кришна и от силна любов те направили точно това, което той ги помоли. Тяхният простодушен менталитет, изпълнен с любов, не бил не проява на малодушие или невежество, тъй като те били отдадени на върховната абсолютна истина, който съдържа в себе си цялото съществуване. Така жителите на Вриндавана постоянно изпитвали най-висшата истина, която е причина на всички други истини. И това е самият Шри Кришна, причината на всички причини, който поддържа съществуването на всичко, което съществува. Жителите на Вриндавана били изпълнени с любовно служене към върховната абсолютна истина. Затова те били най-щастливи, най-интелигентни и най-практични те от всички живи същества. 34. Докато красивите жени, пастирки, следвали качени в каруци, теглени от волове, те пели славата на Бог Кришна и техните песни се смесвали с възпяването на благословите от браманите. Изпред Кришна с тванят тамам рупам гопа вишнам банам гатаха шайло смити брувам бхури балим адат брехат вапу. Кришна тогава приел безпрецедента огромна форма, за да вдъхнови вяра в пастирите, обявявайки: аз съм планината Говардана. Той изял всичката храна, която му предложили. Пояснение. В 24 глава на Кришна, Върховната Божествена Личност, Шрила Прабхупад пише: когато всичко завършило, Кришна приел огромна трансцендентална форма и заявил на жителите на Вриндавана, че самия той бил хълма Говардан, за да ги убеди, за да убеди преданите, че хълма Говардан и Кришна са идентични. Тогава Кришна започна да яде цялата храна, която му предложили там. Идентичността на Кришна и на хълма Говардан е все още почитана и великите предани вземат камъчета от хълма Говардан и ги обожават точно както обожават мурти на Кришна в храмовете. Преданите затова събират малки камъчета от хълма Говардан и ги обожават вкъщи, тъй като това обожание е също като обожанието на мурти. Бог Кришна накарал жителите на Вриндавана да предприемат значителен риск от тяхна страна. Той ги убедил да пренебрегнат жертвоприношението, което в крайна сметка могъщото правителство на Вселената да отхвърля това жертвоприношение, предназначено към правителството на Вселената, и вместо това да обожават хълм, наречен Говардан. Общността от пастири направили всичко това само от любов към Кришна. И сега, за да ги убеди, че тяхното решение било правилно, Бог Кришна се появил в тази безпрецедентно огромна трансцендентална форма и демонстрирал, че той самият бил хълма Говардан. 36. Заедно с хората на Враджа, Богът се поклонил на собствената си форма на хълма Говардан и така
отдавайки почитание на себе си. И така отдава почитание на себе си. Тогава той казал: вижте само как този хълм се е появил като личност и не дава милостта си. Тоест не е ясно от този текст, че Бог Кришна разширил себе си и се появил в тази и също така присъства в своята обикновена форма сред празнуващите фестивала в Вриндавана. Докато едновременно той е бил срещу тях като тази огромна форма на хълма Говарда. Така в формата си на дете Кришна водил жителите на Вриндавана да се поклонят на тази своя нова, на това свое ново въплъщение, хълма Говарда. И на всички той показал от голяма милост и на всички той дарил тази огромна милост чрез божествената форма на Говарда. Необикновените трансцендентални дейности на Кришна били със сигурност поддържали тази фестивална атмосфера. 37. Този хълм Говардан приема каквато и да е форма, която желая. Ще убие всички жители на гората, които го пренебрегнат. Затова нека му отдадем почитания, за да осигурим, за да имаме сигурност за себе си и за нашите крави. Пояснение. Кама рупи означава, че формата на Говардан може да се прояви като отровни змии, диви животни, падащи скали и така нататък. Всички от които могат да убият хора. Според Шрила Сиддхарта Свами, Богът представил 6 теоретични момента в тази глава. Първо, че само карма е достатъчна, за да определи съдбата на някой. Второ, че обусловената природа е висшият контролер. Три, че гуните на природата са върховният господар. Четири, че върховният Бог е просто зависим аспект на карма. Пет, че той е под властта на карма. И шест, че професията на човек е действителното му обожаемо божество. Богът представил тези аргументи не защото вярва в тях, но по-скоро защото искал да спре независимите жертви, предстоящото жертвоприношение за Индра и да го отклони към себе си във формата на хълма Говардан. По този начин Богът пожелал да ядоса този измамно гордолив полубог. 38. Членовете на общността от пастирите, така вдъхновени от Бог Васудева, за да извършат жертвоприношението към Говардан хълма, кравите и браманите се върнали с Бог Кришна в тяхното село Враджа. Саха Кришна Враджа Мияю. Заедно с Кришна те се върнали във Враджа. Пояснение. Въпреки, че Говардана Пуджа била извършена в поблажен и успешен начин, това не било краят. Бог Индра е края на краищата, изключително могъщ. И той чул за новините за Говардана жертвоприношението и пламнал от гняв. Когато това, което последвало, ще бъде описано в следващата глава. Така завършват поясненията на смирените слуги на негово божественост Бхактивиданта Свами Прабхупада към 10-та песен, 24-та глава на Шримад Бхагаватам, наречена Обожанието на хълма Говардан. Пояснение, коментари, впечатления, допълнително. Направиха няколко неща, така впечатление.
беше как Кришна самия приема, експандира като говърна. Става персонификацията на Шахума говърна. Mm-hmm. Това е много. Да. Обаче от друга страна знаем, че някои от ачарите, Равина Дасгосвами, той казва, че Гирирач е Хари Даса Вай, той е най-добрият от слугите на Хари. Да. Най-добре е от слугите на Кришна. Всъщност той е предан заедно на Кришна. Една страна въпросът ми е как може да разбираме разликата между това, че Кришна приема от една страна, става персонификация на Говардана, от друга страна, че самия Говардана е слуга на Кришна и ние самите в които тия две настроения трябва да се обръщам към Гирирач. Това е един въпрос. Гопите го казват това в по-предната глава, 21-а. Те наричат Говардан най-великият предан. И затова вайшнавите считат да е довременно Говардан за предан, за най-великият предан и за самия Кришна. И няма проблема в това, защото знаем, че всички форми на Бога, освен Сваян Бхагаван, Кришна, имат настроение на слуги. Като се започна от Балара и всички други. Те имат това настроение, макар че са самият Бог. Така че няма проблем до време да считаме и за форма на Бога и за Негов предан, който му служи, защото е в това настроение. А как предания вече да се отнася към Гирирач? Пак, разбирайки, че той и двете, че не се различава от Кришна и че е в настроение на служение на Кришна. И вече това са така детайли от обожанието, ако някой обожава специфично на Гирирач, както Прабхупад тук чухме, обяснява в Кришна изворът на вечно наслаждение. Тогава зависи вече от специфичното настроение. И най-вече от това неговия духовен учител как го е посъветвал да го обожава. Може да му е казал да го обожава с настроение да като Кришна или пък като предан на Кришна. Но нали, това не е такава разлика, че и двете са едновременно. Това се казва Ачинтия Бхеда Бхеда Татва, че едновременно има единство и различие. Ако да речем ти обожаваш Говардан в доминиращо настроение на слуга на Кришна, не означава, че не знаеш, че той не е Кришна. Не мисли, че той не е Кришна. Няма или това, или това. Или пък обожаваш само като Кришна и не мислиш, че той е правилен на Кришна. Така че и двете са едновременно. Има и още по така задълбочени обяснения, свързани с Шримати Радхарани и Сварупа Шакти, че също е появление, че е появено от сърцето й. И така, няма проблем да гледаме на Говардан като на такава специална форма на Кришна и неговите енергии. И едновременно като Бхагаван, и едновременно като Предан. Интересно, че дори един път произнесено святото и може да връзка с това, че си говореше за карма в началото. Дойде на ума, че доста често се спомена, че веднъж да ви казвам святото, то може да пречисти всички.
всички резултати и дейностите. Не само да изчисти всички семена, които всичко последствие ще дадат карма фала, хубата на карма. Обаче, скоро слушах от Айндър Браво, че в зависимост от стадия, на който прямо дадения повтаря святото име, на Налабаса, специално той говореше за Пратибимба Налабаса, както Пратибимба Налабаса всъщност може да даде крита пуни, може да даде благочестив зеленост, т.е. човек, повтаряйки святото име, може да получи, да получи благочестива карма. Да. Като говоря в тази насока, за която се говори, че святото име веднъж казвам, може да пречисти всички резултати от нашите дейности, за кой стадий точно на святото име се говори. Е, за чистото повтаряне. Чудо, да. Но тази крита поне, за която става дума тук, не е материална карма. Не е такава благочестива дейност, а е духовно натрупване на кредит, който усилва преданото служение. Впоследствие. Тоест, нали не е, никога не се казва, че мантруването е някаква материална дейност. Дори да се извършва с оскърбление, пак не се счита за материал. Ако човек го прави, нали, с такъв мотив, за да постигне материални резултати, нали, святото име ще му дари това. Святото име удовлетворява всички желания. Но пак самото повтаряне не е материална дейност и не създава материална карма, а по-скоро това тип оскърбително и нечисто мантруване ще му удовлетвори тези материални желания. И затова е такъв тип карма, нали? Т.е. ще има някакъв резултат, ама резултата не е материална карма, както за обикновените материални дейности, нали? Които са благославящи. А по-скоро, нали, резултат, който осигурява, да, осъществяване на това, което е желаял, докато мантрува така по този начин. Иначе, да, чистото мантруване абсолютно изчиства от всички кармични последици. Освен това, което е проявено в момента права на карма. Тялото си не остава. Иначе би трябвало да изчезне. На момента. Защото тази история с Ача Мило виждаме как тук. Когато той казва веднъж след имена на Раяна, това е със сигурност, това не е чудо на Налабаса. Той не се обръща дори към Нараян, защото като идват вишнудите, идват и трябва да го вземем, обаче вишнудите като не може да вземе, тъй като тази личност е светец, той е чист. Ние му знаем миналото, няма Раша не спраща, не знаем кой е. Няма как той да е светец. Няма дар на Раш, няма как да обърка. Той се тези, защото той каза името на Раш. Да, обаче той не каза името на Раш. Той каза името на сина си. И каза, няма значение в това нещо, защото името на Раш, то е абсолютно. То е независимо. Да. И на каква година Налабаса пак пречиства от всички кармични резултати. Да, това го казва и Харидас Такова, че освобождението, дори с Налабас повтаря, освобождението е при премахването на миналата карма, може да се постигне, но в случая виждаме, че това, което става с Джамила, че той не го вземат личното ти. То остава в тялото си, отива в Харидвар и там вече се отдава на съзнателно преданно служение и на повтаряне на святите имена и така достига окончателното освобождение. Тоест, като се каже, че едно повтаряне е достатъчно, нали, това обикновено го разбираме в смисъл на
казваш и, нали, или сега някой те опита прасада, или чуе, или прочете един реч, или дори тези, които са роднини на предан, също ще получат освобождение. И нали си представя, значи края на живота си, края, че няма да... Няма повече да има предан. Може да никъде не се казва, кога ще стане това. Тоест, нали, трябва да се мине. Той има го този ефект на изчистването и на възможността, която се дава. И защото това означава, че началото или на някакъв етап от предаността, а започнен човек пътя на бхакти е гарантиран успех. На въпрос на време. Затова става дума, нали, нашето место назначение е определено от желанията ни. И когато повтаряме чисто, нямаме друго желание, освен Кришна, и затова няма какво друго да правим в материално тяло, освен ако Кришна специално не иска да правим нещо за него в тяло в материалния свят. А докато повтаряме с някакви други желания, тези желания ще могат да ни задържат тук още време. Но старата ни карма тогава това, което ще продължи, няма да е автоматично последствие, нали, да си излежаваме присъдата, както за всички обикновено живи същества. Това е разликата. За предания това е просто последствие само от оставащите неща, които трябва да изчисти. Докато за този, който няма връзка, нали, с святото име, всичко е само изпълнение на закона на карма. И затова се казва предание и този, който повтаря имената на Бога, това, което се случва, само е на подобие на карма. Но е определящо от желанието. И може да се окаже, че един такъв предан, който повтаря не чисто и оскърбително, може да дълго време да бъде в материалния свят още. И то пак няма да е такъв резултат от материална карма, просто от съжеланията си. И така може да дълго време да стои, защото мантрува нечисто. Това ли е, за което Рамананда ти говори с Махапрабху, той казва, че човек може да извършва благочестиви дейности, извършва приема служба, обаче това е като благочестива дейност, всъщност зависи. Дали може ли пред мантруването да се получи или пък други дейности, или обожанието, в зависимост от настроението, с което ни го правим, да стане причина и за нашето оставане тук, ако имаме такива желания? То самото мантруване, самото обожание няма да е причина. Но желанието ни, настроението, с което го правим, ще ни задържи тук, защото го правим с плодоносен материалитет. Искаме някакъв резултат, различен от Кришна, и Кришна няма как да ни наложи себе си на сила. То ще ни даде това, което искаме. Имаме някакъв смесен мотив. Да. По-скоро нещо такова. Ими... Доколкото е смесен, отново зависи степента на смесването. И затова е описано Вишвана Чакрабарти Такура, градацията на напредък. И дори да останал с някакъв малък оттенък от нещо, някакво малко замърсяване на етапа на асакти и бава, където вече е. Единственото замърсяване е, че възможността да се извърши оскърбление, това не е проблем да се върне при Кришна, защото не е целенасочено осъзнато желание и за материални неща. Там вече привързаността ни към Кришна е абсолютно и до почти в 100% погълнала, нали, съществуването ни, така желанието, сърцето ни. И дори да има нещо малко, нали, то не е пречка, но преди това, ако е наполовина,
нали, има го този риск, зависимост от... Да, зависимост от кое е определящо, кое е по-силното в крайна сметка. Особено в мига на смъртта. Той затова и Шрила Прабхупада дори казва, дори човек да достигне бава, той трябва да я задържи в мига на смъртта. И в една лекция специално обяснява как ние трябва да се борим за това, да полагаме специфични усилия да достигнем това настроение, специфично масивна привързаност и любов и да го задържим. Защото това е крайния изпит. Къде ни е съзнанието в лига на смъртта? Така че, теоретично, някой дори, който е не е установен твърдо в бава, ако е, нали, така принцип, мога да се каже, ручи някой по-ниско ниво, ако в лига на смъртта, по милостта на Кришна или на духовни учители, успее да си спомни Кришна, тогава ще отиде при Кришна. Остатък, каквото има да се бил, да изчисти, ще го свърши в следващото раждане при Кришна. В Балния лила. Защото Кришна каза, той, който помни мен по време на напускането на тялото, ще дори при мен. Тоест, затова това е въпрос за време, ако някой не е толкова напред, ако случайно си спомни за Кришна, какво ще стане? Нали, по принцип, случайно, трудно е да си помислим за нещо в бега на смъртта, чисто случайно, особено за нещо, към което нямаме привързаност. Но има такава възможност, дори да не сме абсолютно чисти, да се върнем при Кришна, ако си спомним за него. Но трябва да има някакъв вкус, трябва да има поне това, поне някакъв силен вкус, който да предизвика това помене. Да, иначе оставането тук е резултат на нашите желания. Но не трябва да мислим, че самото предано служене е само по себе си плодоносна дейност или е кармично. Ако нашия подход е плодоносен, тогава ще си получим плодовете. Нали? И то по начин, по който, нали, Кришна няма да ги удовлетвори така автоматично, както го прави с неотдалените. Те просто искат нещо, не се интересуват от Кришна. Докато Мишра предания, той иска и Кришна, иска и други неща, и Кришна ще ги изпълни по начин, по който предания ще ги изоставя в някакъв момент. Може да е в този живот, може да е след други животи, но, нали, Кришна ще се погрижи за това. До толкова, доколкото в тази Мишра има чистотата да го искаме него. Това е естествено взаимодействие, така естествено личностна връзка. Човек, дори в този свят, не виждаме, че се отнасяме един с друг, в зависимост от дълбочината, нали, на настроението ни, на желанието ни. И Кришна няма интерес, нали, за някой, който няма интерес към него. И ако някой има много малък интерес, дотолкова, доколкото той интерес се свежда до изпълняване на някакви важни желания, и Кришна ще има малък интерес към тая душа, и по-голямата важност ще е изпълняването на желанията. Но Кришна така ги изпълнява обикновено, за да може да се осъзнае. Тоест, той го прави чрез Майя. И Майя е най-опитна в това отношение, как да ни потикне да се осъзнаем по-скоро. Добре, може. Има няколко въпроса, да. Някакъв въпрос. Аз питам, какво се нещо накрепваш? Нали, като говорим за Юга Дарма, имаме Махапрабху, това, което е Харинам Санкиртан Юга Дарма. За съвместното възпяване на света,
това, което ми прави впечатление, че нямаме го това нещо като, въпреки че това е юга дама, ние го нямаме като, за голяма част от нас, не като садана, не както имаме джапа, знаем, че всеки ден трябва да трябва 16 кръга джапа, нямаме такъв. Ние... Стандарт? Стандарт, да, е някакъв стандарт за просто всеки ден. Хайде нам санкиртен, да, да. Да. Тъй като е юга дава, това е което Махапрабху го оставя. И някакъв пак Индра проръчах как да съзнение, че там джапа е като таблет, а хайде нам санкиртен яги е като инжекция. Директ. Въпреки, че знаем, че това е един относително казано по-силно, не го правим редовно. Не влагаме толкова много в това нещо. Какво ще кажеш по този въпрос? Ами, има го като стандарт. Въпросът е обаче дали го следваме. Шилопата очаква да правим киртан заедно пред гърците или вкъщи заедно. И сутрин и вечер. Това е програмата, която остава. И ако съберем, нали, киртаните от всички аратита, които трябва да правим, се събира половин до един час. Всеки ден. И той го очаквал, казвал го и написал го. И ако само това правим, дори да е по 15-20 минути, половин час на ден, сутрин вечер, в храма или където живеем, с които сме наоколо, в дома си, ще го правим и как ще се натрупа, както джапата, като правим тя се натрупва, като време и като качество, надяваме се, нали, да се подобрява. Но това трябва да ни е разбирането и доколкото е възможно практиката. Да се опитваме със сигурност сутрин задължително да имаме киртан някакъв. И ако е възможно вечер, Прабхупад и за вечер е така настоявал. Но ако не го правим изобщо, и го няма това като да ежедневна садана, а правим от време на време, нали, 24 часа или 48 часа киртан. И само това не е киртан, ако е много хубаво, пак е добре, но както в тая шега този Прабху. И казваше, ако събереш колко часа киртан има само от редовните програми, които Прабхупад очаква да правим, нали, много повече, отколкото да правиш 24 часа киртан на някакви месеци. И това трябва да го има, защото също е специфично, създава една среда, в която ума се потапя продължително време и се предполага да стане one-minded. Прабхупад казва, така трябва да повтаряме имената дълго време, докато умът не стане единомислещ, да мисли за едно нещо. Е такъв тип пантруване или санкиртан заедно. Помага за това да изпитаме това вкус от дълго повтаряне. Но със сигурност трябва да се прави редовно. Поне един път на ден трябва да има някакъв киртан. Защото време на арати е пак сравнително кратко, 15 минути човек, докато смисъл прекален, на мен се вижда прекален кратко, като време, не знам. Не като просто сядаш и един час, и два часа. Тъй като ума е, той просто докато влезе в мантрата, докато влезе наистина в настроение, трябва малко повече, време, поне на мен. Еми, може да се правят и по-дълги киртани. По принцип, нали, Прабхупад е очаквал поне 20 минути да е. Минимум. Което... Махамантра. Тоест затова, нали, когато пеем и Гурваща към и другите, някой път така се пеят, че тя вземе, нали, окларачите 25-30 минути с повтарянето бавно два пъти по всеки стих и накрая остава за махамантрата, нали, спееш няколко пъти
5 минути има. Няма. Така че Хара Кришна мантра киртана трябва да е най-дългата част от тя програма. Но... И ми на времето са правили по повече. Просто зависи от желанието на бактите, като се съберат и когато има ентузиазиран киртан, ти се спира. Като си сам пред муртите, не са още някакво така. Но пак това, окей, да речем сутринта, ограничено времето, има програма, трябва да идва лекция, така нататък, но ако имаме вкус, както Вайшешика право често казва, не е въпрос на време. Не е времето проблем. Желанието е проблем. Не се е проблем. Той казва кое е противоположното на любовта? Практичността. А? Практичността. На любовта противоположното. На любовта. Омразата. Е така. Обикновено мисля, че омразата. Само, че в омразата не е омразата. Защо? Защото омразата пак имаш някакво насочено чувство към обекта. Безразличието. И ако имаме такова безразлично настроение към киртан, към святото име. Сега трябва да. И няма да намираме време никога. Ако обаче имаме желание и вкус, ще намерим време. Ще съберем някой път, ако сутрин няма време, някой вечер и спонтанно започва киртана и продължава. Това са правили. Това е пример, нали, на Чайтани Махапрабху и придружителите му. Някой започва да пее и те не могат да спрат после. Продължава цяла нощ. Дни наред. Киртана Нитянанда Прабху. Танци 72 часа. Не може да очакваме чудовно това ниво, в което всеки спомен, всяко име на Кришна ще предизвика това у нас и тая емоция, която ще ни вземе като една цунами вълна и ще ни отнесе и няма много спрем, но поне да имаме някакво желание, когато намерим възможност, да се впускаме в нея. Поне това. Или когато може, нали, чуем киртан, о, има киртан, нали, да се включваме. Хубаво е да се опитваме да направим заедно организирани. Отдавна си го мисля пак. По едно време имаше така един път в седмица. Просто само киртан няколко часа. Не. Както последния път, като направихме. Ние не искаха да с бабците да спрат. Кога беше започнал след аратито и до 9:30 продължихме. 3 часа. Когато има съсредоточено настроение за слушане, го правим със сърце. Но нали не трябва да чакаме това някакви специални поводи да има. Може да го организираме да е периодично да се случва. И така се развива вкуса. И после по-спонтанно ще бъде. Някой вечер се засичам и почва киртан. Но за съжаление няма го това вкус. Нали? Някой път върви киртан и пива движение на всякъде. Всеки нещо се прави. Дори да има бакти, някой път може да кажеш, ами няма никой. Някой път има достатъчно хора, обаче всеки нещо много по-важно, точно в тези 10 минути, дори 10 минути да кията, нещо много по-важно има тогава. Да, питаш ме. Уместен въпрос, къде е йога дарма на тогава? Точно в този момент намираме, че нещо е, няма нищо друго на земята, което е по-важно от сега. И това показва много очевидно, нали, нашата точно безразличие. Нали? Кришна в момента обожавам с киртан и ни бягаме някъде. Да се пише дори Бхакти Сиддханта Сарасвати, като говоря за панчанга бхакти, обяснява как от всичко, от всичките панчанга, най-важното е повтарянето на сетки на... Защото смисъл слушането на харикта, тя трябва да доведе до това нещо за повтаряне на сетки. Като отиваме сетка, да, какво правим? Чайтани Махапрабху казва всъщност това.
Харинама от всички тези си е най-важното. Слушай, пак ти трябва да доведе да повтаря. Да, те вървят заедно, но всичко трябва да говори, нали, до за нас специално, изразено като Махапрабху очаква до възхвал обожанието на Кришна чрез имената му. Това е юга дарма, това не е основното. Но за да бъде това ефективно и за да го правим съзнателно и one-minded, нали? Единомислещо, трябва да има подготовка, трябва да слушаме. Да слушаме внимателно за личността, когато възпяваме. Защото преди да имаме реализацията, когато кажем Кришна и той да се появи на езика ни, и да се прояви формата му, забавлението му и всички тези неща, красотата, качествата му, да се проявят сърцето ни. И ние спонтанно, да, като възпяваме имената, всички тези неща да се проявяват, докато го няма това, ако ги повтаряме, какво става? Какво става, докато я няма тази реализация? Повтаряме нещо, но набяга нещо, търси нещо друго, мисли за какво ли не. И като го няма, и то става със слушане. Със слушане ние, Кришна ни разкрива и после, когато има това приличие, когато повтаряме, го правим със слушане, защото самото повтаряне също няма да е ефективно, ако не го чуваме. То трябва да влиза в сърцето, звука трябва да влиза от ушите и в сърцето. И ако го повтаряме, да, без да слушаме, затова и пак слушането е част от двете. И слушане и възпяване. Да. Аз ще върна малко текста. Много красиво ще има Бхагава да написва как жителите на Вриндавана е едно качество, което право път той споменава, е едно основното качество, което трябва да развием простотата. Те имат това качество не защото не са интелигентни, а защото са придобили най-висшите интелигентности. И как Кришна с атеистични аргументи ги убеждава да изоставят нещо, което са правили. И едно дете убеждава възрастните жители на Вриндавана. И си мисли как вземе тук от тях пример. Може ли да изчупите това махато? Как да освободим ние този ум, който много пъти наява? Аз ще се справя с... Особено когато си изпълняваме задълженията, които, нали, нашия дълг. И когато, айде, ако сме в храма и трябва да правим, да помагаме, да готвим, е по-лесно, защото получаваме съвление. Но когато се изисква от нас нещо, нали, да организираме нещо, да, тогава е много трудно. Да имаме тази просто. Поне за мен. Да, така е. Така е, да. Ами, изисква, Шива Прабхупад казва, във всичко, което правим, и в мантруването, и в слушането, в четенето, трябва да имаме решителност и усилия. Всъщност, Кришна го казва това в Бхагавад Гита, като отговаря на Арджуна, изобщо възможно ли е човек да овладе ума, и Кришна каза да, с знание, с практика. Решителност и усилия, практика, абяса. Но трябва да го правиш съзнателно. Той процес на отдаване за нас не е все още рага, не е спонтанно, не е предизвикано от така трепета на сърцето, от само себе си, да, на всеки един момент да търси подслона на Кришна. И да разчита, и да се обръща към него. Ние правим нещата, защото окей, сега това правя, после това правя, после това правя, нали, в преданото служение, свърших. И след това почвам другата работа. И вече забравяме. Ако може се сетим за Кришна от време на време, пак късмет. Нали, но виждаме в Раджабасите всяко нещо, което правят, е само Кришна. Всъщност той не ги убеждава с аргументи, с както чухме, той ги тизинг, нали, той ги е дразнал. Това шегувал се. Шегувал се с тях, като ги убеждал по този начин. И те, окей, добре. Какво, няма нужда повече да ни убеждаваш, каквото искаш да направим от любов. Но Прабхупада, най-интелигентните, най-практичните и заради тази простота, нали, на сърцето. Това е много, много важна черта, нали, на Враджабасите.
простотата на сърцето и практичността. Видяхме го и в забавлението, когато те във всички, да, всички забавления с нещо подобно има, но да речем като пада шаката сура и огромна кола с пълна с всякакви неща, нали се разкришна, леко е докосва с кръчето си и тя се разпада, разпилява, нали всички не могат да разберат кола, децата казват Кришна го направи, тя как ще го направи, Кришна не може, тая огромна кола и те какво правят? Веднага сгубяват, събират, поправят я, слагат всичко обратно, просто практични са. И готови, пак се използва, нали? Не се чудят какво става сега от тук нататък. И така Кришна харесва това настроение. Той също така има тая природа. Макар че, нали, той е абсолютен, има всякакви настроения има в него и също така обича и тази, примерно, има на едно място споменато, както обича да бъде възхвалява по индиректен начин, любовта да се изразява в верите от панишарите по един завуалиран начин. А също е мухаесна. Така че има и директно, и индиректно, и затова и първият текст на Бана да го казвам. Индиректно, индиректно. Но специално това настроение в живота на Раджа е въпрос на... Нали, то се проявява, когато ни прочистваме сърцето си. Естествено, но трябва да го искаме съзнателно. И макар че се сещаме от време на време, понеже модуса ни на опериране на дейност е друг толкова дълго време. Ние сме разчитали на себе си. И на никой. Или на някакви приятели, нещо такова, но тая е толкова чужда тая концепция. Но тя пък сърцевината на Кришна съзнание. Това е процеса на отдаване. Много зависи. И не трябва да съправяме това нещо. И да го превръщаме в практиката на бхакти, като окей, това са там някакви дейности известно време. И останалото вече аз се живея живота. Трябва да се опитваме, нали, освен да си спомняме и да си матруваме, докато правим други неща, но и да го имаме това настроение, каквото и да се случва, защото неща не се случват всякакви предизвикателства или дори не е всичко да върви, както ние го очакваме, но каквото и да се случва, ние винаги да се консултираме с Кришна, да разчитаме на него, да има този контакт и Кришна очаква това, той обича това. Това е настроението във Вриндавана. Каквото и да стане всички, о, Кришна, всички правилни това казват. И като има опасност, и като има фестивал, все Кришна е в центъра. Но това е, което иска да кажа, че изисква целенасочено усилие, практика. Докато свикнем, накрая става втора природа, защото ние сме си я създали тая с много време практика, нали, да сме центрирани в нас самите, да разчитаме само на себе си. И после ще стане, че мислим за Кришна. И на Кришна разчитаме, и Кришна питаме и очакваме и молим да направи нещо, да санкционира или да ни помогне във всичко, така че да може, каквото и да правим, да ни подпомага правилното служение. И Кришна ще се включи. Ако не ни интересува, пак доколкото ни имаме интерес, то ще се проявява. И това изисква на усилия и интелигентност. Двете неща. Интелигентността е, че ние действаме според... Нали, анализираме ситуацията, както виждаме. Те се знаят, това е традицията, така трябва да го направим, това му обясняват в началото. От това следва това и така, и така, и така. И Кришна казва, айде да направим нещо друго. И да е добре. И така и ние може да анализираме, да имаме нещо. По някакъв начин Кришна да се разбере, че нещо друго може би е по-добре. И ние да разберем това, да не сме непривързани към нашия план и да променим според, нали, това, което, нали, Кришна по някакъв начин е подредил. Тоест да не сме привързани, защото ако ние разчитаме само на себе си, се привързваме. И това нещо, като не стане както сме го мислили и не го очакваме, и блокираме. Разочароваме се и после се сещаме за Кришна. Е, Кришна, какво е това? Аз уж за тебе, нали, в крайна сметка го правя.
Ни Прабхупад винаги питал, той така каза в една лекция, аз винаги питам Кришна. И една друга лекция казва, ние предлагаме на такава храна, понеже Кришна казва, може да ми предложиш, ако предложиш малко вода, имам или стой. Ако Кришна иска месо, ще му предложим и месо, но Кришна не иска месо. Ние... Тоест, е това да... Дори нещо да не изглежда логично, понеже на ние така съм свикнал. Гледам нещата да са логични и така. Но ето, виждаме, че това не е... Не, те пак са логични. Те не са ирационални. Даже в молитвите на жените на Калия го прочетахме, те специално се обръщат към него и му казват, че това е едно от качествата му. И просто е друга логика, трансцендентална логика, която зависи от желанието на върховната личност. Това е определящото в тая логика. И да, Прабхупад питал всичко. Аз познавам предани, които питат Кришна и дори като ходят на пазар. Какво иска? Кои продукти точно да купи? От какво да се сготви? Практика. Практис. Шрила Прабхупада ки джай.